Здравейте, YouTube, и добре дошли отново в аквариума. В днешният епизод ще ви разкажа нещо, което е от огромно значение, а именно как да стартирате аквариум. Да речем, че вече сте си взели аквариум. Съветвам ви да изчакате с добавянето на рибки вътре и сега ще ви разкажа защо. Не е толкова лесно просто да си вземете аквариум, да сложите вътре 10 рибки и да живеят пълноценно, да нямат никакви проблеми. Като за начало, трябва да дадете малко време на ето тези бактерийки, които са изключително полезни, те именно за това се наричат полезни бактерии, да се размножат, за да имате достатъчно в аквариума. Накратко, вашите риби, когато се хранят, в техният организъм се преработва храната и след това се изхвърля по естествен път като фекали, които изхождания водят до доста голямо количество амоняк. Амонякът като цяло не е въобще полезен за рибите и за тяхната среда и начин на живот. Също така амонякът е отровен за рибките, а полезната бактерия съвсем спокойно може да се каже, че се храни с този амоняк и го превръща в нитрити, които нитрити обаче не са толкова отровни за рибките. Полезната бактерия живее във всички повърхности на вашият аквариум. Както виждате в момента, това е филтърна гъбка, която съответно е за почистване освен на мърсотията на вашата вода. Тук се размножават тези полезни бактерии. Освен върху тази гъбка обаче, като цяло полезната бактерия се размножава и вирее в силиконът на вашия аквариум. Да кажем, че в момента сте си закупили аквариум, който е 40 литра. За да можете да прецените от каква помпа има нужда вашият аквариум и рибките да не се чувстват зле от съответно последващ световъртеж, трябва да умножите вашият литраж, което съответно са 40 литра, по 3, съответно това прави 120 литри в час, съответно така можете да видите на опаковката на самата помпичка колко литри в час е, като съответно ако не намерите 120 литра, можете да си вземете по-малка, стига да не е повече, разбира се, именно заради световъртежът, който споменах преди малко. Тази помпичка, която виждате в момента, това е вътрешната потопяема помпа. Като това е външната непотопяема помпа, тя като цяло не е добре да се потапя във водата, самото име казва, че не се потапя, защото ще изгори. Също така имате напред, че външната е доста по-шумна и излъчва вибрации, които се чуват. Като за нея ще ви трябва шлаух, който се поставя в самата помпа. Има си определено място, на което се слага този шлаух и съответно в вътрешната част на аквариума можете да си вземете донапрен или камъче за въздух, съответно така да вкарвате въздух в аквариума. Ще имате нужда и от нагревателче, като съответно голяма част от рибките живеят на температура, която е между 22 и 27 градуса. Можете да поставите нагревателят на 25 градуса, стига да не сте си харесали рибки като дискусите, тъй като те живеят на температура от 28 до 30 градуса. За да следите температурата обаче ще ви трябва и термометър, като аз ви съветвам да си купите вътрешен такъв, който се залепя по този начин на стъклото и така ще проследявате дали имате проблем с нагревателя. Като за допълнителна окраска можете да си добавите камъчета или пясък, като ви съветвам, когато си ги закупите от някой магазин, преди това да ги преварите и да ги измиете хубаво с топла вода и след това ги сложете в аквариума. Ще имате нужда и от препарат, който убива тежките метали и хлорта във водата. Като ви съветвам да не си купувате изворна вода, да си мислите, че тя е достатъчно обработена, за да става за вашите рибки.
Слагате си чешмяна вода, слагате си препаратите и другите неща от началото на видеото. Ако сте решили да си добавяте дървета в аквариума, ви съветвам, както споменах при камъните, е хубаво да преварите самото дърво и да го измиете след това. Ако желаете да си добавите растения за красота, то ви съветвам за тези 40 литра, например, да си вземете изкуствени такива. След като са минали 5 дни от направата на всички тези стъпки, можете съвсем спокойно да започнете да си добавяте рибки в аквариума, тъй като вече ще имате направени достатъчно полезни бактерии, които да се борят с амонякът в аквариума ви. След като вече успешно сте стартирали вашият аквариум, ви съветвам ежеседмично да сменяте не повече от до 20% от вашата вода, като така позволявате на вашите показатели, като нитрити и нитрати, да стоят стабилизирани и в добри тестови показатели, за да не отровите вашите рибки. Като смяната на водата можете да извършвате с ето този сифон, който виждате на снимка пред вас. Благодаря ви много, че останахте до края на видеото. Ако ви харесват подобни видеа, можете да се абонирате за аквариума и до следващия път.